Страшен Орхекс в момента се намирам в Godcraft и ще направя ревю на сървъра. Както виждате, това е спаунът му, разполага с доста мини игри. Както виждате, веднага на спауна може да видите екипа на сървъра, който е много готин, но също така разполагате доста с едни простоти, които след малко ще ви покажа. Сървърът е на версия от 1.9 нагоре, който е много готин. IP-то ще бъде в описанието, освен това и уебсайта ще бъде в описанието. Така, и сега да започнем с разглеждането на сървъра. Първо искам да ви прочета ето тази книга, защото тя е много важна, и да ви кажа, че в момента сървайвалът не работи, понеже му се прави пълен рестарт, но ще бъде готов днес по-късно, или би трябвало да бъде вече готов, нямам никаква идея, но ако не, скоро ще бъде готов със сигурност. Та така, както казах, ще прочетем сега тази книга, за да ви разнеси малко неща за сървъра. Та това е книгата с правилата и въпроси и отговори. Та, както виждате, моля отдели малко време и прочети тази книга така. Правилата са: не използвайте хакове, след това не спами и не пиши главни букви в чата, с главни букви. Не грифвай, освен на PvP. Всяка вид измами са забранени. Чай така да отидох, изгубих си реда. Не бивай други играчи, освен на PvP, не рекламирай каквото и да било. Не обиждай други играчи, уважавай и другите играчи, както и админите. Така. След това има малко въпроси и отговори. Как да стана админ? Не можеш да станеш админ, но можеш да се кандидатираш. Но можеш да кандидатираш за модератор в нашия сайт. Линка му е godcraft.eu, аз както казах, ще го сложа в описанието. Може ли токенс? Не, токените се печелят като волтваш или от евенти. Колко абоната ми трябва за ютубър? За ютубър ви трябват минимум 500 абоната. Какво да правя, ако ме банат? Може да си закупиш анбана, за да разбереш как отиват ето тук. Това е в самия сайт. Как да имам ранг? В нашия сервер можете да бъдете VIP, супер, донатор или самурай. Като всеки ранг има разлика цената, ранковете се закупуват с токен, които може да ги спечелите на евенти или да ги загубите с MS, както вече казах. И това е, благодаря ви за четенето, не забравяйте да посетите ето тези линкчета, ще ги сложа всичките в описанието, за да ви улесни максимално. След това тук имате Cosmetics, това тук е много готино, имате Treasure Chest, който обаче аз нямам ключ за него. След това имаме Treasure Keys, виждате, че нямам, но може да се закупат. Стоят по $200, аз имам ли някакви $200? Не, нямам никакви пари. Така, тук имаме ефекти някакви, Flamings, ето. Пускам флеймчета, супер. Така, сега да го махна, ето така се маха. Имате и други неща, чайте да ви покажа още нещо. Rain Cloud, ето така. Пръскам дъжд. Така, махаме го сега. Нататък какво имаме? Имаме гаджетс. Тук имаме, я да видиме кое да си включиме. Firework. Това струва пари, нямам пари. Еми, нещо безплатно има ли? Така. Той скамо. Но всичко се купува, така че аз нямам никакви пари, така че жалко. Иначе няма амуниции. Така. По-нататък имаме хец. Както виждате, има много различни хец. Има Embarrassed, има Киси, Простотява Бала, Сквидове, Марио. Моля да си го сложа? Да! В момента аз съм Марио! It's me! Марио! Това винаги ми е било някакво супер дебилното, но все тая. Батман! Така, Батман хет. Батман е тука. Така, и както виждате, имате много такива. Така се маха и вече сме си нормални. Нататък какво имаме? Disable Gadgets и Clear Cosmetics. Да, това всичкото наведнъж да си го махнете. Тук имаме Trails. Лава да речеме. Вижте колко е готино. Друго какво имаме? Green Stars. Това е от вилиджерите. Тия ги показах. All in One. О боже! Оле боже! Това е! Ху-ху! Правя маза му! Мале, оставам диря след себе си. Просто кошмара за хората. Така, чакайте да ги изключа, че е... No trail, така. О боже, готово. И тук след това имаме едно часовниче, с което може да махнем всички хора, ето така, да изчезнат. Този пич не знам защо не изчезна. Нямам никаква идея. Оп, и е така, ги връщаме. След това разполагаме с сервер меню. Както виждате, има survival, но мене не ме пуска, понеже все още се работи по него. Имаме games, като тук имаме, да видим какво имаме. Имаме Paintball, Skywars,
Bed Wars, които не ги знам. След това имаме Survival Games, Kit PvP, Parkour и X-Run. Тук какво пише? Правила. Използването на всякакъв вид хак чийт е строго забранено. Не обижите, не спамете и не рекламирайте. Използва се командата сервер, за да ги разгледате останалите сервери. Да, за ротирите на Creative напишете Warp Creative. За да се върнете в главния сервер, напишете към да, това го знам. И тук какво пише, ако видите голям слайм, може да го изведете като натиснете десен бутон на него. О, това не го знаех. Моля не влизайте в порталите с горките невинни. Така умират лад, добре. Пазете се от този слайм, забелязане да обикаля спада. О боже, как го прочетох като пълен неграмотник. Но все тая. Така, аз тук слаймчета не виждам. Но все тая. Става да видим какво искаме да видим. Така, тук има паркур, я да го видим това паркурче. Нова карта, така, влизаме. И така, go in the cave to join. Така, тук. Така, влизаме, охо. Така, това трябва да бъде паркур, нали? Хоп. Паркур джум, той се тая. Ох, мале, как ще клопна, дайте малко да. Rest in peace. Къде ме връща сега? Добре, пак тук, дайте още веднъж да пробваме. Изглежда много готино паркурчето, но нека дурността ми прави паркура ужасяващ. Чекпоинт! Охо, може да си слагате чекпоинтове, това е много готино. Дайте да го направим на бързо. Оле, мале, умрях, добре. Я, там е това, там май е краят, what? Толкова ли е изи? Момент искам да видя, за да бъда сигурен. Дали ще стигнах до края поне веднъж? Или това е просто някаква илюзия, че това е краят? Я? Не, това е левел 2. Така, това е може би за чекпоинт, не, нямам никаква идея. Но имате много път до края на този джъм, така че виждате натам и можете. И така, който иска просто може да идва и да се пробва. Следва кит PvP-то, така, цъкате на, тук, на това тука, получавате този кит. Момент, тук няма ли диамантен кит? Това може да се взема само на един час, добре. Този от уния основните кит PvP-та, дето нямате отдолу хъб, нямате нищо. И тук можете да си закупувате с токени разни неща. Както виждате, има и с доларчета, дето се печелят при убийство и при подобни простоти. Така, ако сте достигнали 15 000 удара с диамантен меч, натиснете бутона. Не съм достигнал, така че се тая. Тук какво имате? Скоро кит PvP мод. Така, ако сте на версия 1.9 и блоковете, буквата ударите с меча, ще ви кикне. О, боже, добре. Понеже сървърът може да сега и версия 1.8, така че затова е така. Та дайте да направим едно PvP-нце да умреме на бързичко. То се знае, че ще умреме. Някой да скочи. Добре. Веднага. Някой. Оле, боже. Аз си го убих. Ти уби, да, аз го убих. Оле, sorry, my friend. И какво стана тук, що? Успешно логване. What? Следващото много забавно нещо е скайблока. Това е много интересно, ако нали сте любители на скайблока. Просто можете да прекарате много време. Тук, както виждате, имате шоп, имате инфо, имате нататък пак шоп. И така, дайте да видим шопа. Тук с подсилност разни обикновени неща и такива простики. Тук се продават, тук се купуват. Така. Отсъдим ви показва парите, както виждате. И тук има някакви други неща. Това са ранковете, добре. Така. И тук е информацията. Би трябвало да си направите айланд с да. И с create, ето така. Getting your island ready, please be patient if you take a while. Добре. Чакаме само да ми направят таймада. Добре, готово. Почти готов. О боже, това е някакъв нов айланд. До сега не съм виждал такъв. Тук имате табелка, всичко това е много готино, не са ние обикновените грозните квадратни. Тук да, имате основните неща за оцеляването на този айланд. Също така от шопа може да си помагате, защото знаете, че само с тия неща не може да направите кой знае колко. Да, може да се развиете много, но все пак са ви нужни, например, дърт много, защото знаете, че имате определени количества тук. И така. И последното нещо, което мога да ви покажа сега е Skywars-ът, така. Jump down to join. Добре, това е много готино, защото са го направили така някакво по-различно. Така, за момента съм сам, но това е арената.
Мисля, че изглежда невероятно. За колко човека е? Добре, това нямам никаква идея. Така, това е екзампъл. Ти нямаш права за този кит. Да, все още виждате, доста от нещата не са готови. Тук какво е това момент да видиме? Избери игрови настройки. Така, гласувай за какъв тип домен... What? Какво е това бе? Оф, нямам никаква идея. Избери цвят на стъклото. Да, все още нямам право да направя нищо, да гласувам, нали, за каквото и да било. Но скоро това ще бъде променено и това е да се върнете на спауна. И да, това са нещата, които мога да ви покажа, понеже онова с мини игрите ми бъгна и реално аз в момента, освен на KitPP-то, друга да не мога да отида и не мога да ви покажа. Видях с основните неща, надявам се сервера да ви харесал, ако и така мога да влезете и да подсъкате, както казах, всичко ще бъде в описанието. И това беше всичко от мен, бай-бай!